Добър вечер! Утре от юг на север ще започнат валежи, които до края на деня ще обхванат цялата страна. На места в южните райони валежите ще са значителни по количество. Затова в по-голямата част от Южна България е обявен предупредителен жълт код. В Северо-Западна България и пред Балкана ще превалява и сняг. На места във високите котловинни полета на Западна България дъждът ще се примесва със сняг. Минималните температури ще са между 0 и 6 градуса, максималните предимно между 2 и 13. Ще духа слаб вятър. Атмосферното налягане ще остане по-ниско от средното за ноември. Над планините ще вали дъжд, а над 1800 метра и в Западна Стара планина сняг ще духа умерен и силен вятър. Максималната температура на 1200 метра ще е около 2 градуса. Под влияние на средиземноморски циклон времето над Балканите ще е облачно с валежи предимно от дъжд в Сърбия и Хърватия от сняг. Дъжд ще вали над централното Средиземноморие. Превалявания от дъжд се очакват и на британските острови. В южната половина на Европейска, Русия, Украина, Полша и централноевропейските страни облачността ще е разкъсана на места незначителна. У нас в събота валежите постепенно ще спрат. В неделя ще духа умерен в Северна България и временно силен вятър. Над източните райони ще бъде облачно почти без валежи, а над западните облачността ще намалява. В началото на новата седмица ще остане ветровито. Облачността ще е променлива, но валежи не се очакват. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!